работих транспорта, аз работих транспорта, да изкарам курорта, да изкарам курорта. Това е река, бе. О, Батрасин, как си? На слънците гледам препичаш така, като патрон. Ами как мислиш ти, бе? Ето вече лятото ще идва. Ще отиваме гъби-мъби, гората ще берем, пара ще правим. Ти какво ми се разкарваш като аптал по улицата? Работа няма, от духовата музика се практика, даже пари за цигари нямам. Една цигара ще почерпваш. Стига, ама такива като те, аз само за цигари ли ще работя? Всеки ден дай една цигара, аз да не съм наркопа, там отиваш в магазина купуваш. Гьотвирен. Айде бе, Батраси, патрон си, една цигарка се тук, бе. Хайде бе, бодала такъв, една-две цигари само искате, Отивай там, събирай хартия, връщай и купувай цигари. Ах бе, за една цигара стиснат правиш, бе, не бива така. Слушай, Салипчо, моето момче, ти си мързелив, ама иначе не си будала, момче, да ти кажа. Ще ти дам една гатанка. Ако отговориш, ще ти дам веднага една цигарка, ще почерпам на тебе. Става ли? Давай кам да чувам, бе. Слушай сега много добре, тези ушите оправи тук. Така, отвори. Какво е това нещо, което започва с П и се обува е така? Кажи ми, веднага ще ти почерпя една цигара. Това е лесно, бе. Панталон. Панталон. Панталон си ти не е панталон. Пак опитай каме. Така се обува. Се обува. С П започва, да. Потури. Потури, не е потури. Сега ще ти кажа какво е, ама цигарка няма да пушиш. Потуш, мой човек, потуш. Къл трябва да има в тази глава? Да мислиш, като искаш да пушиш цигарка. Сега цигарка няма да пушиш. Хайде бе, ще ми питаш още веднъж, ще познавам тогава една цигарка поне. Хайде бе, Батра, си питай още нещо, този път ще познавам, пуши ми се, две не виждам бе, 1-3. Като мигач на колата правиш, Добре, слушай сега. Какво е това? Дето започва с Д. Така се обува пак на кръка. С Д започва. Ще сетиш ли? Този път те хванах, ще даваш две цигари, това е дънка. Дънка? Дънка, ама трънка. Много си прост, бе. Много сбодала. Това е другото потуш, бе. Аптал. Хай, гитман.